Добър вечер! В първия работен ден на седмицата гледате новините на Телемедия. Започваме с акцентите от 17 юли в емисията. Пазарджик е на 19-то място по брой точки на национално външно оценяване след 7-ми клас. Второто издание на Moto Rock Fest Festival 2023 събра рокери от цялата страна. 9 спортисти прославиха Пазарджик на световно и европейско ниво. Обмисля се промяна в сроковете за провеждане на изпитите след 7-ми клас, съобщи министърът на образованието Галин Цоков. Те ще бъдат изтеглени с една седмица, за да бъдат разделени във времето от провеждането на националното външно оценяване след 10-ти клас. Министър Цоков допълни, че във връзка с резултатите от изпитите ще се работи повече с оценителите на тестовете след 7-ми и 12-ти клас. За целта се предвижда да се проведе допълнително обучение на експертите, които съставят тестовите задачи. Промени ще има и в наредбата за конкурсите за училищни директори. Те ще започнат да се провеждат най-вероятно в края на есента на 2023 година, смята професор Цоков. А в област Пазарджик 2221 седмокласници имаха право да се явят на националното външно оценяване по български език и литература и по математика в края на 7-ми клас. То се проведе в 80 училища в нашия регион. Пред Телемедия резултатите от изпитите обобщи началникът на регионалното управление на образованието Дора Долчева. 48,04 точки от 100 възможни е средният резултат от националното външно оценяване по български език и литература за седмокласниците в област Пазарджик. Наблюдава се повишаване през настоящата учебна година спрямо миналата година на регионално ниво, когато точките са били 47,37. Тази учебна година и по двата предмета процентът на явилите се седмокласници е по-висок, подчерта началникът на регионалното управление на образованието в Пазарджик Дора Долчева. Което означава, че успеваемостта на випуск 2022 почти се дублира с тази на випуск 2023 година. Това, което мога да кажа и с колегите от регионалното управление на образованието, го констатирахме и споделихме с директорите на годишното ни съвещание от предходната седмица, че усилията на педагогическата колегия на регионалното управление през цялата учебна година в посока на това учениците да се явят на тези оценявания е успешна, защото около 94% от учениците в випуските 4, 7 и 10 клас са явили на национално външно оценяване. Долчева изброи от кои училища са седмокласниците постигнали най-много точки в областта. Български език и литература имаме 10 ученици, които са показали максимално високи резултати между 95 и 98. Това са 3 ученици от математическа гимназия, 2 от СУ Васил Левски Велинград, 2 от професор Батаклиев Пазарджик, 2 от СУ Нешо Бончев, 1 от СУ Георги Бенковски и 1 от средното училище в Сърница. Това е по-български. 4 от математическа гимназия са постигнали 100 точки, докато между 95 и 100 са 12 ученици, 7 от математическа гимназия, 2 от основно училище професор Иван Батаклиев, 1 от средно училище Васил Левски, 1 от средно училище Георги Бенковски и 1 от основно училище професор Марин Дринов Панагюрище. Това са най-високите резултати. 11 ученици имат 0 точки по български език и литература, а по математика 0 точки имат 9 ученици. Училищата, които попадат в черния списък с най-ниски резултати през изминалата година, сега са повишили резултатите си, допълни Долчева. Мога да кажа, че и по български, и по математика, и на държавния зрелостен изпит по български в 12-ти клас, там бяха 13 такива училища, са повишили резултатите си. Аз преди малко ви показах таблицата за ДЕЗИ, мога да покажа таблицата за български и математика в 7-ми клас. Да, някъде това повишение е незначително, 1/10, 2/10, но аз мисля, че дори и това е успех. Въпреки този успех, усилията за повишаване на резултатите няма да спрат, обеща още Дора Долчева.
Пиян водач предизвика верижна катастрофа на пътя Батак до Спат. 63-годишен жител на бунтовният град навлязал с колата си в лентата за насрещно движение, където последвал удар в лек автомобил, управляван от 30-годишен жител на пазарджишкото село Званичево. Блъснатият автомобил се завъртял и се ударил в движеща се насреща кола с водач 64-годишен пловдивчанин. От полицията уточниха, че при пътният инцидент няма сериозно пострадали хора. Но шофьорът предизвикал катастрофата, обаче се оказал пиян. Тестът с дрегер показал, че той е шофирал с 2,68 промила концентрация на алкохол. По време на рутинни проверки са засечени още 35-годишен жител на село Попинци и 25-годишен от Ракитово. Те били зад волана съответно с 1,33 и 1,52 промила. Сега продължаваме на тема бързи скорости, защото Пазарджик отново се превърна в моторок дестинация на България. Любители на мотоциклетите и хубавата рок музика станаха част от второто издание на Моторок Фест Пазарджик 2023. То се проведе на полигона на професионалната гимназия по селско стопанство Царица Йоана, а организатор бе местният мотоклуб Boys of Hell. Второто издание на Моторок Фест Пазарджик 2023 предложи на любителите на високите скорости забавни игри, томболи, стънчоу и, разбира се, невероятна рок-музика. Освен рок-музика, рев на мощни мотори огласяше Пазарджик в продължение на два дни. Областният град се превърна в сцена, на която среща си дадоха мотористи от цялата страна. Моторок Фестът се проведе на полигона на професионалната гимназия по селско стопанство Царица Йоанна, а организатор е местният мотоклуб Boys of Hell. За втора поредна година организираме този фестивал Моторок Фест Пазарджик. Миналата година беше много сполучлив и ние буквално се чудехме, защото това е много трудоемко, но хората не ни дадоха шанс, трябва да го направите. Затова го правим втора година, надявам се и другата година пак, с помощта на общината, разбира се. Страхотен празник, аз съм мега очарован от всичко, от организацията, от помощта на община Пазарджик и в лицето на кмета. Те имат пълен сапорт от община, от местния бизнес, което, защото едно такова събитие не става с малко средства. Искам чрез вашата телевизия да благодаря на президента на клуба Ангел Димитров, който човек обединява толкова много хора в каузи. Клуба на малкото от клубове в България, които имат такива инициативи. И тази година те застават зад благотворителни каузи. Ще подпомогнат лечението на две деца, Йоанка от Септември и Ники от Пещера. Да се надяваме, че ще сме полезни. Всеки един лев е от помощ. Калин Цветков от Козлодуй и Младен Младенов от Видин бяха сред гостите на феста. Реално неповторимо по рода си, супер яко се получава. Радвам се, че примерно съм част от това нещо. А вие от колко време карате мотор? 35 години, душо, 35 години, брат. Настроението е, меко казано, перфектно и е страхотно. Организаторите са страхотни, гостоприемните са наши братя и за нас това не е просто хоби, а е начин на живот. А тази година благотворителни каузи се включват в този фест. Вие заставате ли за подобни инициативи? Естествено, това ни е една от главните задачи и цели. Винаги не е въпрос само в карането на мотори, а и да правим нещо добро. 6-годишният Ради кара мотори от 2 години и вече има редица купи и медали от различни състезания по мотокрос. Кросов мотор по състезания много карам и по тренировки. А от състезанията, там как се справиш? Добре. Имаш ли много купи и медали? Да. А теб кой те запали по моторите? Тати. Забавление имаше за всеки, а настроението беше на ниво и през двата дни от мотофеста в Пазарджик. Български поп-легенди, любими изпълнители на младежите и популярни народни певци станаха част от емблематичните велинградски празници на културата. Курортът подари много емоции на своите граждани и гости през изминалия уикенд. Вижте!
Караколев седеше на високи чадаци. Началото на поредния музикален уикенд през юли в Велинград поставиха обичаните народни изпълнители Иван Дяков и неговата дъщеря Ивана Дякова. Те бяха подготвили китка от популярни народни песни, на фона на които се извиха дълги и кръшни хора. Искам специално да благодаря за поканата на кмета на Велинград и на целия отдел култура, които правят всичко това възможно. Танцова формация Табиетли допълни с хореографите си изпълненията на певците. Велинградският тромпетист Емил Балабанов направи плавен междужанров преход от народната музика през джаза, за да дойде времето и на следващите гост-музиканти от групата Диана Експрес. Те, заедно с Митко Щерев и Илия Ангелов, забиха на сцената на празници на културата. Легендите за много поколения българи зарадваха публиката с хитовите си песни. В този град бездълен, четиринайстата вечер от юбилейните велинградски празници постави дует Експоуз. Цвети и Светлю изпяха едни от най-големите си хитове, както и техни версии на обичани български песни. Програмата в съботната вечер продължи с подарък към младата публика в курорта. С много емоции и аплодисменти бе посрещната Дара Екимова. Знай, че не мога, най ми е трудно, край ми е козно да сложа, дай ми причин или дай май си причин, правиш се на три и половина. На целите хора! Мога да те имам, откъвни ме да съли и да бегам на бол. Велинградските празници на културата продължават до края на месец юли, а Телемедия е техен медиен партньор. От български пощи предупреждават, че отново се разпращат фалшиви електронни и SMS съобщения от името или с логото на дружеството. От началото на месец юли преобладават SMS съобщенията. В тях клиентът се уведомява, че има пратка, като понякога се посочва и произволен номер. Изисква се да се заплати определена сума за нейното получаване, освобождаване от митница, коригиране на адрес, пренасочване на пратка поради отсъстващ получател и други. Във всички фалшиви имейли се настоява получателят да предостави данни от банкова карта или копия на документ за самоличност или снимка. Съобщенията се изпращат на английски или български език. Български пощи отново обръщат внимание, че не изпращат тези съобщения, не изискват по имейл заплащане на такси за доставка или освобождаване от митница на пратки и по никакви поводи не изискват лични данни от дебитна или кредитна карта за доставката. Дължимите суми и държавни вземания към дружеството се заплащат в пощенската станция при доставката на пратката. Документ за самоличност се предоставя на място в пощенските станции при извършване на услугите. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Футболният Хебър започна първенството с равенство срещу отбора на ЦСКА. Срещата се игра на стадион Георги Бенковски и ще остане в историята като първият официален матч, игран на изкуствено осветление в Пазарджик. С нулево равенство завършиха първия матч от първенството в Първа лига домакините от Хебър и ЦСКА. Пред 4000 зрители стадион Георги Бенковски стана арена на приятен за гледане сблъсък без победител. Хебър стартира срещата с 9 българи в отбора, който получи одобрението на публиката, а капитана на тима Петър Дебърлиев получи наградата играч на матча. Аз съм доволен от видяното и направихме един сериозен матч. Дисциплиниран от самото начало до края. Много уверени, със самочувствие и със желание. Показахме характер през целия мач. Може би в началото 10-15 минутки по-плахо заиграхме, но това всичко се коригира много, много бързо. ЦСКА дойде в Пазарджик в ролята на фаворит, но си тръгнаха само с точка. А зато, защото сме промаршали куна прилика, по-готово първо полувреме, но и едностранно екипа. Защото не се възползвахме от положенията си. През първото полувреме имахме 4-5 добри ситуации, от които не вкарахме гола. Това дава криле на отбори като Хебър, за които равенството е добър резултат. Мисля, че ако бяхме вкарали гол по-рано в мача, мача щеше да се развие по съвсем друг начин, но ето, че не успяхме. Колко шанси
кои сме имали постигли погодак, било би другачие. След края на матча треньора на Хебър Любослав Пенев не пропусна да благодари на публиката, напълнила стадиона. Това е много важно за момчетата, за нашия отбор, когато сме домакини, разбира се, публиката идва и когато сме и гости. И искам да им благодаря, разбира се, защото наистина е от значение за представянето на отбора. Никой не обича да играе на празни трибуни. Сега, играта някой път няма да върви, но тази подкрепа е изключително важна за отборите, особено в тежки моменти. За Хебър следва гостуване на Черно море във Варна. Срещата ще се играе на 23 юли от 18.45 часа. 10 спортисти, завоювали световни и европейски титли и медали, през последният месец бяха наградени днес по програмата Граждански импулс на община Пазарджик. Те получиха своите награди от кмета Тодор Попов. Пазарджишкият спорт отбеляза поредица от изключителни успехи през последния месец. Всички 10 спортисти, прославили името на града на европейско и световно ниво, бяха наградени от кмета Тодор Попов по програмата Граждански импулс. Това е атестат. Първо за това, че политиката, която провеждаме, дава резултати. И второ, атестат е за вашите лични качества и вашите усилия като личности да постигате високи резултати. Защото, казал съм го, ще го повторя, нито един успех не е случайен. Случайно може да се спънеш и да паднеш само. Всичко друго е плод на усилия, тренировки, амбиция. И така. Така че ние ще продължим да подпомагаме тези модели на поведение, чието на практика изкристализира резултат във вашите успехи, защото те са важните и те трябва да бъдат толерирани. Най-сериозен успех има Цвета Йоана Пейчева, която стана световна шампионка при девойките с ансамбъла по художествена гимнастика. Какво е най-важното качество, което трябва да притежаваш, за да успееш? Ами, трябва да си много постоянен, много изискващ от себе си, много работлив, много искащ и трябва да го правиш с желание. Отличена бе и треньорката на Цвета Йоана Кристина Илиева, която също е родом от Пазарджик. Цвети, нашата гимнастичка от Пазарджик, е много, много амбициозна, с много желание тренира и не се отказа нито секунда за мечтата, която имаше и която постигна. Кметът Тодор Попов награди и победителките в турнира по бадминтон от Европейските игри. Състезателките на бадминтон сквош клуб Пазарджик Габриела и Стефани Стоеви. Ние в момента в България сме една голяма сила сред другите клубове от страна на женския състав, нали? И сме много щастливи и благодарни за цялата подкрепа към нас. Очаквахте ли да спечелите Европейските игри? Ами, не, тъй като беше трудна година, разбира се, и предолимпийска, прекалено много очаквания има, нали, и беше трудно, тъй като всички обективи, всички очи бяха в нас и бяхме задължени да я спечелим, и това е някак едно напрежение в нас. И разбира се, най-тежкият ни матч, който беше на полуфинал, той се видя, той реално решаваше, но за нас всеки матч там беше наистина тежък, тъй като имахме да се доказваме. Все пак Европа, всеки иска да бие най-добрите. И наистина много сме щастливи, че успяхме да спечелим отново златния медал. Заедно с шестима състезатели на спортен клуб Шампиони, един джудист от Кодокан, представителите на пазарджишкия спорт са завоювали 16 медала от световни и европейски първенства. От тях 5 златни, 8 сребърни и 3 бронзови отличия. Изключително много се гордеем с всичко, което сте направили и се надяваме така тези успехи от най-големите форуми да зачестяват. Имената на всички отличени ще откриете на сайта ни telemedia.bg. С тази информация се разделяме. Не пропускайте и синоптичната ни прогноза, за да научите какво време ни очаква през новата седмица и до кога ще продължи горещото време. Още новини търсете на нашия сайт telemedia.bg, както и в страницата ни във Facebook и нашият YouTube канал. От нас са пожеланията за приятна вечер!